Имаме пак пробна комбинация. Обаче той вече леко е спронал. Гоня то с крак. Първият ми вариант е правя кукичка да фана глезена. Та с ръка не я пускам от тук, защото ако я пусна да я сваля, му давам шансове от тук за скариди, за коленен щит или да направи бирюмбол и да тръгне да бяга. Затова дай мама. След като сме го съборили с глезена, ръката ми е тук. Бутам коляното, вдигам то с крак и взимам хубав страничен контрол. Това не е единия вариант и другия ни вариант е малко по-шоутайм пак. Също нещо влизаме. Хоп, в момента на падането тази ръка влиза насам и правя кълбо да му взема гърба. Сега го направихме бавно, затова трябва да има инерция. Айде, давай тия работи. Давай втория вариант. Оп. Минаваш с кълбото. Взимаш гърба. И мандра. Руси, давай ти си. Добре.